Какво става, хора? Аз съм Рикс и сега ще ви покажа как се снима с Bandicam. Окей, целевата трябва да ви е на разширен прозорец винаги. Така, общите, тук изборна папка, която ще записвате видеото си. Така, видео. Тук как искате да записвате, F12 ми почва, F10 пауза. Така, ако искате да се чувате, ето тук цъкате, например, на настройките. Така. И тук винаги трябва да ви е на микрофон USB Audio Device. Окей. Така. Тук ето таки трябва да си ви постоянните настройки винаги. Изображение F12 клавиш. Снимай с F11, извинете много. Така. Ето това трябва да ви е на нормално. Или както искате високо качество, на мен ми е нормално. Така. И тук ви показва, че е регистрирана Bandicam. Това не ми е имейла, да знаете. Това ми е някакъв фалшив имейл, който вчера направих, защото не знам защо. И честно казано, хора, това беше от мене. Надявам се да ви е харесал клипа. Абонирайте се!